че на тази девойка няма да мога да я отговоря в момента. Може би в някой друг лайв ще си поговорим за мечтите и за целите. През колко дни е приемливо да правим чит със сладко? Илиана, аз лично препоръчвам на моите клиенти, които искат да отслабнат или които искат да поддържат форма, един път седмично да правят чит. Това естествено зависи от метаболизма. Има хора, които на всеки 2-3 дена правят и това не им се отразява. Да кажем, че общото правило е един път в седмицата да се прави чит. Аз лично препоръчвам единия път да бъде с сладко, другия път да бъде с мазно и солено. Тоест, ако една седмица едеш примерно чипс, бургер, пица, примерно някаква манджа, кюфтета, аз примерно много обичам по-мазни кюфтета или вратна паржола за чит, солено и мазно, страхотно. А на следващата седмица можеш да правиш някакво сладко, примерно палачинки с шоколад, с сладко, оризовки намазани с сладко, ако щеш и торта, но никога не ги смесвай сладко и солено и мазно в едно хранене и никога не повтаряй чит. Т.е. ако направиш днеска чит, имай предвид, че е хубаво да имаш поне 3-4 дена чисто хранене преди следващия чит, защото ако един чит ти помага и ти стимулира жлезата, щитовидната и ти бусти метаболизма, то втория чит вече ти идва в плюс и голяма вероятността, нали, да качиш някой друг излишен килограм. Вода със сигурност. Така, Стела, ябълков цвет и лимон преди закуска. С каква цел, не дразни ли стомаха? Стели, аз в няколко поста обясних, че при мен това действа много добре. По принцип, лимона с вода алкализира тялото, ябълковия цвет на мен ми се помага за перисталтиката, т.е. червата ми работят доста по-добре. Аз още преди това казах, че не можех да ям повече от 120 грама месо на прием, надуваше ми се стомаха. Това съм го чувал много отдавна за ябълковия оцет и лимона, не бях го пробвал. В едно видео, подобно на това, което правя в момента, Райан Тери сподели, че и той има същия проблем като мен. Много трудно консумира повече от 150 грама месо на прием и откак е започнал да приема ябълков оцет сутрин на гладно, този проблем се е оправил. Затова реших и аз да пробвам. Наистина, още след втората, третата седмица, червата ми започнаха да работят доста по-добре. Мен лично не ме дразни. Може би трябва да се пробва. Аз съм го давал като съвет на някои мои клиенти. Някой казва, че направо повръщат. Така че пробвай. Аз го споделям с вас като съвет. Наистина много ми е приятно, когато има някакви неща, които не са комерциални, които да ви казвам купете това или направете това или просто съвети от практиката, които на мен са ми помогнали. Затова да съветвам и вас. Пробвай, ако ти подейства, нали, е окей. Ако не ти подейства, просто го изхвърляш. Много сме различни хората и не трябва да има, как да ти кажа, не трябва да има златно правило. Просто понякога е нужно, нали, да се експериментира. Ето Иван ми задава същия въпрос за ябълковия оцет, но мисля, че аз достатъчно изчерпателно отговорих вече на този въпрос. Стоян също ме задава подобен въпрос. Колко оцет и колко вода слагаш? Слагам една чаша вода, около 250-300 мл, с тайна температура. Слагам една-две лъжици ябълков оцет натурален и четвърт лимон. Още един въпрос за cheat day. Аз преди малко споменах, започнахме темата за читовете или за мръсното хранене. Не препоръчвам да се прави мръсен ден cheat day. По-скоро едно хранене, както обясних, тъй като цял мръсен ден може да се приемат прекалено много калории, които са абсолютно излишни. Смисъл, едно хранене стимулира достатъчно метаболизма. По-скоро, ако говорим за ден, или бих предпочитал ли фит ден, или за ден, който тялото получава повече качествени калории, т.е. повече въглехидрати и така нататък, е по-добрият вариант, ако бъде цял ден, отколкото чий, защото цял ден стъпчи с боклуци. Наистина не е полезно. Така че това е моят съвет. Следващия въпрос. Здравей, искам да попитам какви аминокиселини приемаш веднага след ставане. Приемам бързи аминокиселини, значи аз приемам суроватъчни хидролизирани аминокиселини с начупени вериги. Първо суроватъчни, защото суроватъчни са най-бързи. На второ място приемам да бъдат хидролизирани, защото се продават страшно много таблетиран суроватъчен протеин за аминокиселини. А всъщност това не са аминокиселини, това е просто таблетиран суроватъчен протеин. Думата whey се използва с търговските, използвам суроватъчни, хидролизирани. Освен това, използвам аминокиселини, които са с начупени вериги, т.е. предижестен, преосвоеми на 35%. Т.е. все едно, вече 35% от тези вериги са начупени в стомаха. По този начин, за 8-10 минути те са в кръвта. Сутрин тялото е най-готово да приема каквито и да хранителни вещества. Затова аз правя следната формула.
казахме за ябълковецете и водата, пия много вода, поне 2-3 чаши, взимам алфа-липоева киселина, R-алфа-липоева киселина с десен полимер, тъй като има и L и R. R подобрява по-добре инсулиновата чувствителност, а L е по-добър антиоксидант. R-алата е използван сутринта, защото тя отваря клетката, имитирайки инсулин, т.е. инсулина е хормона, който вкарва в клетката хранителните вещества. Но сутрин използвам алфа-липоева киселина, вземам аминокиселини, вземам глутамин, вземам си, нали, витамини и така нататък с закуската и това всичко благодарение на алфа-липоевата киселина влиза точно там, където е мястото. Освен това, подобрява и абсорбацията и усвояването на въглехидратите и ги праща там, където има мястото, в мускула и в черния дроб, а не в телесните мазнини. Алфа-липоевата киселина е уникално нещо. Преди беше добавка, сега вече се води и като лекарство, т.е. и в медицината се използва алфа-липоева киселина, но, отново казвам, търсете правилните продукти, защото може да си купите спокойно алфа-липоева киселина, която няма да ви свърши абсолютно никаква работа. Тоест, съветвайте се с хората да ви дадат правилната алфа-липоева киселина в правилните милиграми, защото тя може да бъде лява и дясна, може да бъде бърза и бавна. Дали се усвоява за целия ден или се усвоява мигновено. Това има също огромно значение. Не купувайте просто, ако ви кажа сега алфа-липоева киселина, отивате и си купувате една. Добър ден, алфа-липоева киселина, ми заповядайте. Но имайте предвид, че човек, който ви продава, трябва да е много запознат за какво ви е тая алфа-липоева киселина. Диабетик ли сте? Имате нужда от регулация на кръвната захар за деня? Имате нужда от прием на голямо количество въглехидрати и искате да ги вкарате където трябва? Или ви трябва като антиоксидант? Различни дози, различно време за прием, различни милиграми. Имайте го в предвид. Така, Наско ме пита колко пъти в седмица тренираш крака. Значи, Наско, аз в момента съм в основен период, опитвам се да кача мускулна маса. Два дни тренирам, един почивам, два тренирам, един почивам. За тези 4 дни си минавам един път краката. Когато искам да им дам периоритет, ги тренирам един път задната част, един път предната. В момента ги тренирам заедно предна и задна част, тъй като приемам доста въглехидрати и не ми е проблем примерно да тренирам час и половина за целите бедра. Креатина всеки ден трябва да се пие или в тренировъчните дни. Мариан, аз лично правя цикли на по 2 месеца прием на креатин, след което един-два не пия. Пия го или сутрин с закуската, както ти казах, аз приемам алфа-липоева киселина, която отваря клетката, и креатина, тъй като работи като депо, т.е. тялото го съхранява и след това го използва при нужда по време на тренировка, така че аз предпочитам сутрин. Не е проблем да се приема и преди тренировка или след тренировка с въглехидратите. Въпросът е да бъде прият приема. Аз приемам между 3 и 5 грама креатинова матрица или 3 креатин малат на Biogenics. Това са продукти, които аз харесвам. Не задържат вода, дават сила, нямам проблеми с стомаха, така че тези продукти аз ползвам основно. Понякога и креокалин на марката Olim. Така, Димо Георгиев, полезни книги за подобряване на здравето и начина на живот. Други любими книги. Да ти кажа, Димо, аз чета доста специализирана литература, но пък любимите ми книги са свързани с автобиографии. Чета страшно много автобиографии на различни успели хора. Това ме мотивира, дава ми съвети, дава ми идеи. Така че, когато чета вечер книги, предпочитам да бъдат от този тип автобиографии. А иначе за здраве книги има страшно много на пазара. Просто подбирай източниците. Аз предпочитам да се абонирам онлайн за различни издания, които се заплащат, разбира се, тъй като безплатната информация в повечето случаи е подвеждаща и те води на някъде. Платената информация в повечето случаи не винаги.